На работа съм. Сега ще ходим да едем торта, после ще приберем тестайчки, пак ще едем, после какво ще правим? Не знам нещо, като се приберете от другите от Месибър, после какво ще правим? Ще на бригадната вечеря. Ти го каза 30 път да и Не, аз казах, че ще ядем друго. Ти ще ядем торта и след това после ще излезем да наедем пак, защото ще има бригадна вечеря. И на гондолата. После гледаме филм. После вечерта ще гледаме някакъв страшен филм през нощта. Да, пак ще настресна. После Викла ще се скара, ще прибере в стаите, ще Филма се казва Wrong Turn 4. Оттъпала, погрешен за Погрешен, да. Ще напикаем пак от страх, после И Викла пак ще ще хвали. вика както с нощи вика. После Викла ще хвали. Да, и как ще вика. После госпожата кара да ме ще вика, че ме изгоня от лагера, да. Накрая ще им да тръгнеш с това. Да, и вечерта пак е много яко. И така. Как е катерата? Катерата е добре, още би, жива е тук, мърда. Люта съм. Сме на леглото. Дърпа съм.